Можем да видим още една фотосесия, която е направена с шаро, горе-долу от същото място, която е правена обаче без осветление. Става дума пак за изгрев на слънце, където се вижда как се сменят цветовете при пускането на бърз ход. С това фактически сме разгледали някъде около час и половина, 2 часа време, което трябва да изгрева на слънцето и осветляването